чертаре голям свободник. И не ми трябва плаш. Аз тук си намерих толкова русалки, принцеси, всичко. Малко добре. Е, това е. Хайде, хайде, двама сме сега. Речиме на любовта. Хайде, хайде, разколи сърца. И да сме жалите тела. И да сме жалите тела. Браво, супер. Ще ги вземате с вас, нали? Ще се бъдете. Добре. Еми, давам думата на прекрасната Галя. Благодаря за което след тази високо художествена музикална пауза между яркия нашенски фолклор продължаваме по програма. Лазарки, виждам аз, и се чуди откъде и как са се захванали точно сега с лазаруването. Не му е времето, ама силата на традицията. Да, традиция, обичаи, нрави на българите. Това, което ние защитаваме с всички възможни усилия. Фолклорна група Лазарки към Народно читалище Хубава Яна, 1926, село Яна. Доскоро те имаха другото име Чудна Яна. Как звучи наистина, благозвучие и красота пристигат от област София. Исках да кажа, не е за завиждане. Къде е Чавдар, къде е София? Къде е Яна, къде е София? Да. Ръководител Стоянка Анева. В следващите минути се подготвяме за пресъздаване на обичая лазаруване. Връщаме се малко назад в календарното време, но съживяваме стародавни традиции. Ако щете и заради най-маничките, които ще има какво да разкажат, да покажат къщи, на деца, на внуци. Добре сте ни дошли. Шегувам се пред микрофона, че е Чудна Яна, това е безспорно. Че са прекрасни децата и една хубава баба като мене, която носи даже и яйчица тук в кошничката. Ами хайде, гледаме ви, слушаме ви. Личинка се мала и море, игличинка се през полетя на мала и море, през полетя на белишата.
Ще ви сложа яйчица и парички. Спейте една песничка за момченца. До година пак да дойдете, каза им тя, която раздаде яйчицата и задължително паричка. Живи и здрави, скъпи наши! И продължаваме